Здравейте, аз съм ретрослед... Ох, обърках се. Аз съм Силбена Александрова, а по-важното е, че вие гледате Ретро след обед на БНТ 1. Днес гост на Тодор Колев, как ще ги стигнем, е може би най-популярният певец на България. Еднакво обичан както в бившия Съветски съюз, така и във Франция. Неговата песен «Моя страна, моя България» бе обявена за песен на хилядолетието. Разбира се, че говоря за Емил Димитров. Малцина знаят, че той произхожда от артистично семейство. Неговият баща е прочутият маг Факир Амити, а майка му асистентката на илюзиониста мадам Сиси. На 20 години е прият да учи актьорско майсторство в Витис, но любовта към песента надделява. Какво още знаем или не за Емил Димитров, ще видим сега в как ще ги стигнем с Тодор Колев. Насладата е изцяло ваша. Имам голямото удоволствие да ви представя известен на всички Емил Димитров! Welcome to the show. Най-после доживях да дойда при тебе. Вчера не можах на любовния фестивал, но на твоя дойдох. Много се радвам. Пак не се чувам. Да, провокацията мина. Кое място си избира? Отредил съм ти много хубаво място. По-добре на това. А избираш това? Свикнал се. Връщаш се при музиката пак. Заповядай тогава тук. Заповядай. Аз знам, че ти имаш една нова песен. Така ще... Беше на гости оня ден. Викаш какво ново? Какво ново? Ами аз правя сега една нова продукция от 12 песни мои. И по моя текстови чат-пат на Васил Андреев, той е тук в залата. Да, на централно място е седнал. Автора на «Моя страна, моя България» преди малко изсвириха оркестрово. Той ми се сърди, че му взимам текстовете и ще ме съди. Той? Да. Няма да разрешим. Тук е мой аранжьор Пламен Велинов от Чипровци, той пък ми е аранжьора. Я го вижте, Пламенчо, дайте камера да го видят. Млад талантлив, както на времето беше Митко Щерев, сега го взехме него от провинцията. Ти каза, че си много доволен, нали, като чул нещо. Сега ще свири една песен моя нова. Тази ли е? Аранжимент е, да. Текстът да? още не е готов. Той прави аранжимента, но аз ще свиря това, което аз мога, нали? Песента се казва «Моят син се върна от дома». Беше завръщане, както всеки се завръща син, но аз го реших. Моят син се върна у дома. Моят син се върна от дома в изпълнение на Емил Димитров. Се върна у дома, моят син, целуна ми ръка, моят син, с наведена глава, помоли всичко, всичко да простя. Тръгнал съм да търси по света някаква измислена страна, влюбен бил и търсил свобода. Така му мина младостта. За кой път, за кой път, за кой път прощавам аз. И така нататък. Аз се прощавам точно. За кой ли път прощава Емил Димитров? Заповядай на отреденото си място все пак.
Ами то по-нататък текстът е такъв, че той се връща от тази страна, пък и майката отваря вратите на сина. Майка България винаги отваря вратите и прощава. Това е текста, но още е в тайна, пак се издадат. Значи ти един вид си майка България, така? Така да го вземем. Да, имаше една моя колежка, един ден ми каза, питах какво играеш на сцената, кой играеш на сцената. Тя играеше една обикновена простичка жена и тя каза, аз съм майка България, както и да е. Бащин дом. Но, уважаеми дами и господа, искам да ви покажа и да обърна внимание на двете касети, които са с най-добрите хитове на Емил Димитров и които са пуснати на нашия пазар. Разбира се, тук името малко трудно се чете. Така не знае защо дизайнера или художника на тая касета е решил името да не се чете. Следващия път аз съм художник, следващия път аз ще направя. Да, с големи букви, да. Естествено. Защото може би те са искали касетата да не се продава. 3-4 очила да видя, да. Да, но те може би искат касетата да не се продава, затова. Да, по-добре. Те вече я купиха, да. Ние показваме, ето тук това, което виждате, Емил Димитров, снимката е достатъчно ясна. А ето и този Емил Димитров, който може би малко от вас го познават. Ау, ти лъжиш. В началото на кариерата. Ти лъжиш. Да, в началото на кариерата. И разбира се, тъй като сме започнали така, нека да видим нещо, което е доста става. Аз съм тук като Диане Делчев, ето го, той пее с мен и дует. Диане Станилата ви най-големия хит в новия... Обаче... Обърнете внимание. И ти ще станеш като мене, Диан, ще да знаеш. Една песен, който от вас се спомня в 65-6 година на Емил Димитров. Искам по този начин да поздравя и с нея и всички режисьори, които сега снимат клипове. Да има малъчу, един въжебенчу, на лошите на пут, да има този чук. И всички лоши хора ще удрям по главата, да станат по-добри, да има малъчу, на лошите на пут. Да имам извънче, вълшебно да е то, да може да звъни при всякакви лъжи. И всички лоши хора звънчето да открива, да почва да звъни, щом има потеци. Да имам извънче. С вълшебното звънче и с моя малък чук ще тръгна по света на лошите на пул. Лъжите ще открия, с чука ще ги вия и хората добри ще станат по света. Ще станат добри. Да имам аз звънче, да имам и чукче, да имам аз звънче, да имам и чукче. Това е интересно с бригадирска количка, нали? Да. Това е моят поздрав към Рангел Вълчанов, който така трябва да разкадрова нещата и така трябва. Нали, харесате. Обаче ние трябва да използваме случая да кажем, че ти издаваш сега един нов компакт диск или плоча или как ще бъде? Ами албум да го кажем. 12 песни, пак с този от Чипровци. Човекът от Чипровци. Пламен Велинов, да. Може би плочата така ще се казва. Чипровска история. Сигурно. Но те ще ми го вземат. Вече Маргарита Хранова, Лилиана, може би дует ще прави. Крадат много, да. Много крадат, много крадат. Заключвай. Да. Заключвай. Ама той Диан ми го доведе и Диан ще го вземе, няма какво да говорим. Да, обаче аз искам да ни запознаеш с една песен. На Орфея вече са приети и те децата. Ми вижте какво ще ви кажа сега. С една песен от това. Понеже ти си в този стил, го чух нашия сигнал. И ти направи без да ме питаш, няма значение. Не, нямаше време тогава. Понеже направи много... Обаче вижте какво, веднага искам да ви кажа, че Емил Димитров действително е човек с силно развито чувство за хумор и в интерес на истината една вечер, както пеех както пеех на Слънчев бряг, така си карам концерта в летния театър и изведнъж, когато се обръщам на поклона, поглеждам, че Емил Димитров стои на сцената с букет цветя. Никога няма да го забравя това. Малко са тези, които могат да имат така колегиално чувство, но както и да е.
Но тази песен, която ти казваш... Тази песен е много стара песен, ти я знаеш, де. Но съм направил малко така, то не е кичек, де, то е диско. Но понеже ти обичаш малко така този стил... Ритъм и диско. Малко мелодика от тази де, Рома. Да. Ние нямаме време цялата, Да. Нека да пуснем Да майсторото. запознаем само хората. Аз исках да взема цигулката. Естествено, Да, ще опитам, ще опитам. Само. София, ела в моя град на любовта. Ела в София, ела в моята чудна страна. Ела в София, ела в моята хубава страна. Ела в София, ела в моята чудна страна. От всички краища на земята, събрани тук ще бъдат сърцата на тез, които мразят войната и искат мир. Ние сме готови за Олимпия. Много хубав финал, нали? Финал. Спуках ми микрофона. Извинявайте много, намалете малко звука. Заповядай, защото имам сега една... Принцеса, ти си принцеса. Емили, заповядай. Седни се на нас. Сега и с букета цветя, това вече е съвсем друго нещо. Уважаеми дами и господа, искам веднага да ви кажа едно нещо, което може би не всеки от вас, българските зрители, които познавате така добре Емил Димитров, знае, че Емил Димитров беше приет, и то пред очите ми, когато мен не ме приеха в академията, той беше приет на първо място в Витис Кръстьо Сарафов тогава. И... да. Ще да бъде артист като тебе. Да, но ти си певец и музикант. Да, ти реши да се отдадеш на музиката. Не, сцената. На сцената въобще. Въобще. Но повече към музика. Аз напуснах Тошко, защото, сега да ви кажа, той е малко смешен. Аз съм едно момче такова артистично, от семейство артистично. Да. И тогава класната, като идваше на уроци, от Плевен съм, де. Вика, ти защо момче нямаш такова учебници, програми, такова, само снимки на бащата и на майката, те ризонисти, дреки костюми. Вика ми, извинете, другарка, аз съм от артистично семейство. И трябва да ставам 6 часа, да хода във Витис да уча марксизм-ленинизм. Много рано не беше, да. Много рано. Обаче, уважаеми дами и господа... Аз искам артист да бъда. Искам сега да ви представя една актриса, която се отдаде само на театъра и на киното. Анета Сотирова, Малоградски театър зад канал. Какво виждат очите ми? Заповядай, Анета. Айде, да, заповядай. Заповядай, много ми е приятно, че си тук. На мен също. Как се чувстваш? Добре? Добре. Аз исках да седна там, но нищо, ще заобиколя от тук. Какво ще кажеш? Ще се чукаме ли? Айде! Уважаеми дами и господа, запазете спокойствие, защото предполагам, че тези от вас, които не са гледали пиесата до година по същото време на Бърна Слейт в Малък градски театър не, а в Стария театър София, зад канала пак,
Може би не знаете, но това беше репликата, с която започва втората част на пиесата. Пиесата няма толкова сексуален характер, защото, извинявай малко, обаче, ако дойдеш тук, можем да докажем на хората колко красиво завършваше тази пиеса. Вече на стари години, една незаконна двойка, която дълго време са виждали тайно, завършваха по този начин. Чакай само да си погледна текста. Не го играхме 5 години, обаче... да ти ги дам? Не, няма нужда от очила. Той всъщност героят точно тук е на моята възраст. Да. Върнах се, да. Ето, сега да го направим, защото беше много хубав финала. Аз си държах ръцете така. Върнах се. Леко. Върнах се. И ще идвам всяка година тук, по същото време, докато костите ни станат толкова крехки, че всякакъв опит да се докоснем ще бъде рискован. И сега внимавайте, тук имаше целувка, не прескачаме, защото имаше още едно по-хубаво нещо. Пиесата завършваше така, и режисьор бях, разбира се аз. Пиесата завършваше така. След целувката, ръката тръгваше надолу. Емили, хубаво движение това, бе? Супер! А сега искам да ви покажа нещо за Анета Сотирова, защото тя всички знаят, че снима в киното. Разбира се, и комедия, и драма. Слава Богу, няма трагедия, но да видим нещо от киното и то с един от най-големите български актьори, Апостол Карамитев. Сватбите на Ева Асен, режисьор? Вили Църков? Вили Църков, да. Запали още пия. Хвана се! Анета Сотирова, с която толкова е приятно да си говори човек, че просто нямате представа, но няма да го демонстрираме. Просто ще Няма, защото няма време, иначе ако и аз се разприказвам. Да, просто е много приятно. Но нека да видим и комедията в Анета Сотирова. Много се прегръдки, се ужас, се пипат, ужасно. Извинявам се вкъщи, скъпи, прости ми. Горкия Борислав, да. Извинявай, много няма как. Професия. Професия. Той пък е доктор, така че... Дайте да опитаме така. Извинявайте. Така е. Вземат и не връщат. Той Панчо за това не обича да дава. Айде се. Много ме е интересно как в тия години е допуснат този кадър, защото се видяха килотите. Да. Килоти се казваше тогава, когато е това действие. Така беше. Анета, днес е такава паметна вечер и за теб, и за мен. И така много се радвам, че можем да споделим тук от екрана пред всички български зрители, че едно място, което обичахме много с Анета Сотирова, град Пазарджик и неговия театър преди 25 години. Сега днес, тая вечер, всички наши колеги там празнуват 25 годишната на Пазарджикския театър и 125 години от първото им представление. Да. За Шуменския театър да не говорим, защото за всички е ясно, че там е първото представление. Да, но Пазарджик и те са дали нещо в света, много ни е приятно. Иначе с тебе, доколкото така се разбрахме, ние сме тялом там, а духом сме тук. Не, аз казах, че ние духом сме там, а тялом сме тук. Смяташ, че в момента ние сме тук? Да. Все пак сме тук, толкова хора има около нас. Защото ме е все там и... Все тавно. Не, сигурно се почерпват вече. Не, още е рано. Не, още е рано. Коктейл е след 10 часа.
Мога ли да кажа нещо? Да, разбира се. Един поздрав за всички колеги от Пазарджишкия театър. Сега разбрах, ще празнуват. Да ги поздравя, тъй като в Пазарджик, аз като се върнах от Париж, преди концерта в гримьорната, едно пиано разбрицано, направих Моя страна и Васил Андреев направи първите думи на текста. Моя страна, моя България ще се върне. Това стана там? В Пазарджик. Много хубаво. Това е поздрав за целия колектив на театъра. На всички колеги от Пазарджик и на Пазарджишкия театър специални поздрави и от Емил Димитров. А сега, разбира се, това е диплянката, твърде луксозна, която Пазарджик е издал в чест на 125 годишната. Тук прегледах внимателно репертуара за периода 69-95 година. Много интересно, че след внимателния преглед на тази диплянка открих една единствена грешка. И тя е свързана с мене. Пише, че двобой в 71 година е била поставена от Димо Лолов. Димо Лолов има роднинска връзка с Татяна Лолова, но не виждам защо трябва да се греши. Тая пиеса направих аз, а Димо Лолов много отдавна е в Париж, да е жив и здрав. Но както и да е, уважаеми дами и господа, аз искам да благодаря много на тези чудесни хора, които са така. Ма вие сте бяло и черно, това е жестока работа, смърт, висок вкус. Сега ще поканим един наш колега тук, който знам, че ти предварително така усетих, че имаш особена слабост към него. Не, нямам предвид, он е другия. Не. Добре. Не той, който си мислиш, другия. Да, точно така. Уважаеми дами и господа, ние сме подготвили на Емил Димитров една изненада, в която, разбира се, и Анета ще обещаме. Не ми обещай, че ще се включиш? Добре. Да, добре. Ти не ме остави да кажа нищо, аз ще се включа. Не, този трон е особен. Никога в моето шоу не съм слагал трон. Само Вежди Рашидов и ти. Много си добре тук. В центъра средата, защото ще играем едно представление сега. Уважаеми дами и господа, артиста от сатиричния театър Николай Калчев. Николай Калчев в България, както се казва, веднага искам да ви представя Николай Калчев, както винаги правим така при някои гости, когато дойдат, още в началото показваме началото на тяхната кариера. Самото начало. Ето Николай Калчев и неговото начало. Това е началото. И веднага, разбира се, искам да те запитам, така, връщаш ли се често в детството? Само като си помисля при тези нови цени на парното, телефона, енергията, дрехите, храната, веднага се превръщам в едно невинно дете, което пита: мамо, защо? Защо, мамо? Тя отговаря ли ти понякога? Не, защото и аз не мога да ти отговоря на този въпрос. Много е приятно, че Николай Калчев има силно развито чувство за хумор и аз никога не се притеснявам, когато разговаряме. Притеснявал съм се обратно, когато съм с него в компания пред други хора, защото не се знае какво може да последва. То дори искам да ти разочаровам. Аз си продадох чувството за хумор. Къде? Вчера го продадох на една комисия за национални бедствия, която обещава да докара водата в София по високите етажи. Очакваш, да. Да, мисля, че е наивно малко от твоя страна, защото аз вече отдавна вече не вярвам, че ще можем и някой ден, както си беше по-рано, да се изкъпем. Но затова си има хора, които не им пука, изглежда. Но да не ги закачаме. Те сигурно сега спокойно се гледат телевизия, викат: пък тия, пък какво искат, пък и тия, пък не се, пъсте са недоволни. Апропо, извинявай много, обаче, къде е Немена Коконова? Не мога да я намеря. Аз временно абдикирах от нея и тя сигурно е в дворец. Искам да те питам. Тя е в двореца? Да. Искам да те питам, ако аз играех Георги Димитров, ти пак щеше да ми носиш куфарите, нали? Георги Димитров? Да, не, защото играех Цар Борис и ти ми носиш куфарите. Георги Димитров, кой беше? Вожда и учителя. Този големия, да, Вожда. Да. Аз помислях за някой колега. Не, независимо какво да играеш. Но ти всъщност в тази пиеса игра много работи там. Самия цар Борис, принц Кирил, Шивача игра ли? Не, Шивача не. Какво беше? Един немски лекар. Немски лекар също, да. Такива много образи игра. Да, верно. Обаче аз пък гледах през цялото време. Спектакъла, който съм гледал най-много, 4-5 пъти. Но това беше пак във връзка с служебните взаимоотношения.
Уважаеми господин Димитров, надявам се, че ще ни разрешите да поднесем една малка изненада с господин Калчев. Ако искате, може да се смените местата. Смена на мизансцена, правим, внимавайте много. Момичета много сте... Тодоре, аз искам преди да поднеси изненадата да се преоблика, ако е възможно. Искаш да се преобличеш? Да, защото сега ще изпея една много драматична, почти трагическа и поучителна песен и не върви така, нали? Аз ти вярвам, обаче къде ще се преобличеш? Отзад или къде? Не, тук. Как? Тук, пред всички, нали? Може. Ама голямо преобличане или малко? Не, така почти. Средно. Видиш, да. Ако е средно, добре. Станете. Бихме могли да говорим през това време, за да отклоним вниманието, да не са толкова концентрирани зрителите, защото може да се видят някои неща, които все пак да... Те вече се видяха. Така ли? Аз просто не смея да погледна, защото все пак... Тошко ти ме сложи, за да гледам по-близо, нали? Да не е гей клуб тук. Емиле, извинявай, че ще се докосна до твоето творчество. Прощавай. Докосни се, ние ще ти помогнем. Малко хитно сълце с италианско небе. Живяхме трима братя с една сестра. Всеки беше с талант и добър музикант. И пеехме на всички тържества. На китарата аз, Сандро на контрабас, а Джорджо с мандолината в ръка. Щом запееше тия, Джиджи нашата сестра, пленяваше сълцето с песента. И щом пристигне тя, посреща тя светия. Пристига хубавата Джиджи, с добро сърце, със смяно лице, с коси от злато. Хубавата Джиджи, тя пей за нас вълшебен глас и пленява сърцата. Забравяме за нашата врата, когато пее тя осолевио. Пристига хубавата Джиджи. Джиджи Джозефина, но всички я наричаха хубавата Джиджи. И мъжете бяха луди по нея. Всички. Мъжът на хлебарката затваряше фурната всеки вторник, за да я види. Мъжът на учителката, за когото говориха, че е влюбен само в жена си. И вдовецът, който трябваше да свали траура, защото Джиджи мразеше черния цвят. Но пристигна веднъж от Америка мъж и, както казват, бил милионер от класа и племен. Този стар джентълмен поиска да я снима в Холивуд. Всички ни сутринта на перона светия изпращахме Джиджи със свити сърца. Колко горда бе тия заминава сега за първи път с влаки до сама. И щом замина тя, сърцето опустя. Замина хубавата Джиджи, с добро сърце, със сияно лице, с коси от злато. Хубавата Джиджи, замина тя с песента, да пленява сърцата. Без нея всичко тук опуся, че няма кой да преосолевио. Хубавата Джиджи. И замина Джиджи. След като влакът се изгуби, ние всички се върнахме у дома. Но на другия ден селцето вече не беше същото. Мъжът на хлебарката затвори фурната и ние останахме гладни. Мъжът на учителката побеля
полудя и отново се влюби в жена си. А вдовецът, да и вдовецът, отново потъна в траур. Нямаше я Джиджи, нямаше я песента. Засмяно лице с коси от злато. Но какво е това там в тъмното? Джиджи, това ти ли си там в тъмното? Колко си побеляла, а Америка? Ех, не ти провървят, ама... Америка, Америка. Какво разбират тези американци, освен от рок и от уис? Но, Джиджи, ти си Жозефина Мария Лукаш Сантини и ти си неаполитанка. Виж, Джиджи, Сандро взе китарата, Жорж също е тук. Пей, Джиджи, пей! Това е твоята изстрадала публика, Джиджи! Пей за всички, пей за нас! Пей, Джиджи! Пристигна хубавата Джиджи, добро сърце, засмяно лице с коси от злато. Хубавата Джиджи, тя пей за нас вълшебен глас, пленява сърцата. Пристигна хубавата Джиджи, добро сърце, засмяно лице с коси от злато. Хубавата Джиджи, тя пей за нас вълшебен глас и пленява сърцата. Уважаеми дами и господа, Николай Калчев, Боян Иванов, Алета Сотирова в ролята на Джиджи и автора на песента, и автора на текста. Ето какво представлява театъра. Благодаря ви. Искам да ви кажа, че в някои от следващите предавания ще изпея най-новата песен на Емил Димитров, която разказва за живота на Джиджи с милионера в Америка. Да, Боян е хубаво стана, че взе микрофона, много се радвам. Емили, извинявай много, обаче, опа, чакайте да вземе това. Надявам се, че ще направим още една изненада. Надявам се, че Емил Димитров може да изтърпи и това. Боян Иванов ще изпее неговата песен. Много хубава песен. Неговата песен Джули. Всички мои песни са хубави, щом ти ги пееш. Така, точно. Благодаря ти. Момент, извинявайте, уважаеми зрители. Преди да започне Боян Иванов, само да си припомним как е пел тая песен Емил Димитров. А сега тази песен в изпълнение на Боян Иванов. А мога ли аз само преди това, извинявай, понеже преди да влеза тук в залата, оркестъра ме попита защо аз съм единственият човек, който е поканен за втори път в твоето предаване? Тъй ли? Кога беше първи път? Преди месец-два. Не се забравил съм, просто не си спомням. Аз не знам дали той е забравил. Не, защото оркестъра нещо ми почушна, става въпрос за талант, такива. Моля ви се, защо? Абе, Жоре, много те моля, знаеш го това, постоянно го правиш. 1, 2, 3, 4. Не, аз. Знам темпото на той ще даде. Темпо ще дадеш ли? О, той номер той го научи. Джулия,
вече зазорява, ти заминаваш, Джулия. Джулия. Слънцето изгрява, ти заминаваш, Джулия. О, моя Джулия. Джулия. Как боли, боли сърцето без тебе, Джулия. Джулия. Как шуми морето без тебе, Джулия. Джулия. Нагътни лунните бъдеги ще блестият. Нагътни шойките самотно ще крещият. Нагътни ще се сърдят морските вълни. Много дни без ама ще боли. Джулия. Шуми, шуми морето без тебе, Джулия. Джулия. Шуми морето без ама, Джулия. О, моя Джулия. Джулия. Вече зазорява, ти заминаваш, Джулия. Хубава двойка сега. Джулия. Слънцето изгрява, ти си отиваш, Джулия. О, моя Джулия. Джулия. Аз мисля, че това беше малък апотеоз. Малък апотеоз. Вечна дружба, вечна дружба. Вечна дружба. Обаче, Емиле, аз искам да направим една песен, която мисля, че е много подходяща за този случай, точно както сме се събрали. Николай, заповядай, не се притеснява. Няма значение, че сте с тези панталони, моля ви се. Искам да направим и тази песен. Беше много хубава. Ако си дал на някакво... Ако си дал. Тя беше забранена по едно време. Що? Тогава кой даваше и кой взимаше? То сега само взимат. Малко са тия, които дават. Тя си е песен за... Обаче ти пееш, не? Дават ти се още. Дават се още. И ти ми даде днес. Дай да дадем тогава. Да дадем, да. Дайте да дадем сега. Майстор. Ако си дал на гладния дори трошица хляб от своя хляб, ако си дал на скитника дори искри за огън от своя огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напрасно. Дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напрасно. Никой не може да ти отнеме обичта, обичта на хората. Никой не може вземе любовта, любовта на хората. И никой и нищо не ще ти отнемат вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш
при нас. Точно така. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш при нас. Всички. Благодаря ви за посещението. Бъдете живи и здрави. Утре си пригответе музикалните инструменти, за да посрещнем подобаващо 1973 година. Не яща лимони пред телевизорите си, защото ще ви покажем телевизионния мюзикъл «Ние духовата музика». Ще ви очаквам на телевизионния Мегдан в обичайния час, 16:20. А вие останете пред екраните и прекарайте делничната вечер с Българската национална телевизия.